Кандидатът за кмет на община Сливен, Момчил Панталеев, издигнат от ВМРО, заяви пред симпатизанти, че силният кмет трябва да има смелостта да наложи върховенството на закона и равнопоставеността пред него. Панталеев залага на личните срещи като най-работещ механизъм за достигане на посланията до хората. Пред стотици жители на Сливен кандидат кметът Момчил Панталеев посочи няколко от най-болните проблеми от ежедневието на града, с които ще се бори. А именно безразборното паркиране, лошата транспортна инфраструктура и липсата на инвестиции. Панталеев не подмина и липсата на прозрачност при обществените поръчки. Заявявам категорично, че ще се справим с един проблем, с който нито една политическа сила не иска да се справи. Този проблем се казва незаконно строителство. Ние няма как да останем безучастни. Към този проблем ще предприемем всички действия за премахване на незаконните постройки в нашия град. Включително и тези, които са в квартал Надежда. Своята подкрепа за кандидат кмета Момчил Панталеев изрази и лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов. Моят апел към вас е на 25 октомври подкрепете кандидата за кмет на град Сливен и листа за общински съветници с номер 28 в бюлетината. Сливен с тържествена програма ВМРО отбеляза 122 години от основаването си.